Здравейте, приятели, и добре дошли в кухнята на Снежи. Аз съм Снежи и днес съм приготвила картофена супа с грах. Тази супа става много свежа и лека и е идеална за вече настъпилите горещини. А сега нека да започнем с необходимите продукти. Трябват ни 4 големи картофа, една голяма глава лук, 2 моркова, около 150 грама замразен грах, около 50 мл доматен сок, 3 супени лъжици олио, половин връзка магданоз, фиде, едно яйце, сол, черен пипер на вкус, девисил и половин чаяна лъжичка лимонена киселина. Започвам, като се нарязвам лука на дребно. След това се нарязвам и морковчетата на малки парченца. Нарязвам и картофите на купчета. В дълбока тенджера добавям олиото. И след това добавям нарязаните наситно лук и моркови. Разбърквам ги добре. И ще ги задушавам така за около 4-5 минутки, като от време на време ще ги разбърквам. Ето как изглеждат след 4-5 минутки. Задушиха се много добре. И сега добавям граха. В моя случай е замразен, но може да ползвате и от консерва. Разбърквам добре, за да се умеси с останалите зеленчуци. И след това добавям нарязаните картофи. Наливам вода, колкото да покрие продуктите и около 4 пръста над тях. След това разбърквам добре и ще оставя супичката така да ври за около 10 минутки. Слагам капака и оставям да се ври. Ето супата повря 10 минути. Виждате колко добре изглежда. Разбърквам. И е време да добавя доматения сок. Разбърквам много добре отново. И ще я оставя така да поври за още 5-6 минутки. Ето след 5-6 минутки как изглежда. Сега е време да добавя фидето. Добавям го всичкото, разбърквам много добре и го оставям така, докато се свари. А междувременно аз ще си нарежа наситно магданоза и ще си направя застройката. За застройка слагам само едно яйце и половин чаяна лъжичка лимонена киселина. Разбърквам много добре, докато яйцето се разбие идеално. И след това се връщам на котлона. Разбърквам, за да видя как е фидето. Вече е напълно сварено. И сега е време да добавя солта. Добавям и черния пипер. Добавям си и девисила. Ако не обичате девисил, може да не слагате. Добавям и накълцания магданоз. Разбърквам добре, за да се умесят всички подправки. Дръпвам супата от котлона и с черпака загребвам само от бульона и на много тънка струйка започвам да наливам бульон от супата в яйцето, като непрекъснато бъркам,
за да може да се изравнят температурите на супата и яйцето. И така добавям бульон горе-долу, колкото да се напълни купичката. След което правя обратното на много тънка струйка. Наливам застройката в супата, като непрекъснато разбърквам. Ето, готово е вече. И сега ще дръпна отново супата на котлона, за да може да повриза 30 секунди или една минута, за да можем да сме сигурни, че яйцето е напълно сготвено. Ето, приятели, нашата супичка е напълно готова. Видяхте колко лесно се приготвя, дори елементарно, а става много свежа, лека и вкусна. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако моите видеа ви харесват, можете да се абонирате за канала, както и да напишете коментар. Чао, чао и до следващия път!